Цветанов с подаване към Преслав Фриданов. Той обаче бе надскочен от Стефан Тсонков.
подгоните. Тук загуби топката и след това извърши нарушение. Горе Оряховци, те са на терена. Кума сега отново опита да стреля. Стефан Тсонков е на правилното място да отрази този удар. Тя да премина през Тсонков, след това и през Мечев, Нар. В крайна сметка Тсонков поправя грешката си с чист шпагат.
Отново Стефан Цонков.